Новите идеи за пържоли са страхотни. Знам какво ще им хареса. Запържено до златисто месо, гъбки, сметана и накрая маги малки тайни за свински медальони. Ммм, какъв аромат! А за свежест ще поръся слуг. Идеал! Ето ги и пържолките. Не мирише на пържоли. Да, мирише различно. Мирише на най-вкусните пържоли! Маги малки тайни за свински медальони с фин винен аромат.